Виждате ли този Дъглас? Да, точно така. Намира се в Мол България. Точно до Starbucks кафе. Искаха да ми викнат охрана, да ме изгонят като клиент, без нищо да съм направила. Изключително грубо, арогантно поведение от възрастна жена, която тази възрастна жена, наред с още една служителка в Дъглас, ще бъдат поставени на място, ще бъдат уволнени, съкратени и оставени без хляб и сол и пари да мизерстват. Да, ето го магазина, искаха да ми викат охрана, само се заяжат с мене всеки път, като дойда тук. Не знам какъв им е проблема, всеки път се заяжат с мене. Моля ви, ако някой има координатите на този Дъглас, който е в Мол България, че ме ядосаха, да се оплачат, тъй като аз не съм доволна. Не съм доволна като клиент. Миналия път имах нагласата да похарча тук над 100-200 евро, ако не и повече, в този умрял магазин. Обаче повече изобщо крака ми няма да стъпи не само в този умрял магазин, ами като цяло. Както и да е, парите не са от значение. Въпросът е, че аз искам това грубо държание на тази жена и на нейната колежка, тази жена, която не знам защо изобщо я назначават като охрана, при положение, че е на солидни години, както и нейната друга колежка, която отсъстваше. Те ме следят и казват, че аз съм, клиент тук от 2-3 месеца, съм идвала всеки ден. Аз не съм идвала в този Дъглас от може би 2 месеца не съм стъпвала. Това, че те имат някакъв личен проблем с мен, не е мой проблем. Така че ще помоля някой в коментарите да ми даде координатите, да се оплачат до управата, защото ме заплашваха, че ще ме изгонят с охрана, без, пак казвам, нищо да съм направила. Всеки път ми се заяждат, мисля да си търся правата и казах, че това ще бъде последния работен ден на тази госпожа, която я видяхте. Така че, ако някой има координатите на управата или на собственика на магазина, нека да ми ги даде. Ще съм много благодарна. Никой да не идва в този Дъглас от моите последователки, защото тук професионално няма отношение. Тук ти се заяждат, поне на мене всеки път, когато дойда. Миналия път купих нещо от тук, както и да е, повече не смятам да си давам в този магазин парите, така че пак казвам, ако някой има нещо, с което да ми съдейства, ще съм му много благодарна.